Българското национално радио, Радио Благоевград и Българската музикална телевизия Родина представят една съвместна творческа продукция, за да бъде споделена с вас. На 16 април от 18 часа е началото на музикалния спектакъл "Споделено с приятели". В концертно студио Радио Благоевград ви каним да се насладим на непреходни музикални изпълнения от българската фолклорна съкровищница и да видим младостта и зрелостта в действие. Из Пиринския край ще ни разходи всеотдайният Иван Гоцев. За любовта и раздялата ще ни разкаже с песен ерудираният Кирил Костов. Какво е завещанието ще сподели открояващият се Георги Гоцев. От ненадминатата Димана Боянова ще разберем, що е то пиринска сюита. Нежната Мариана Манолева пък ще извие глас, за да чуем как се пеят песни от разлога. Емблематичният Никола Тодоров ще пита моме вашите. А от енергичния Карамфил Божиков ще научим, що е добра с нощи седела. Автентичността и съвремието в едно ще ни представят красивите момичета от фолклорната формация Пиринското тройче. Усещането ще допълнят кабадалиите от мъжка фолклорна група Кабадали. Талантливото мъжко трио, фолклорна група Ограждена, ще ни разкрие къде Йован Моматера. Атрактивният Тюрдан Николов ще ни впусне в Цапаревската. И с Рум-Дум-Дум ще ни раздрусат малките последователи на големите изпълнители. Фолклорна група Джумайчета. 16 април, 18 часа. Концертно студио Радио Благоевград. Звукът от радиото на Югозапада чрез визията на Българската музикална телевизия Родина.